Привет, здравейте! Вие гледате Next TV по Box TV или по Twitch TV или където и да гледате Next TV, защото вие сте супер фрикове и вече сте научили къде да ни намерите, за което ние много се радваме, че ни следите. Гледате e-sport сегмента или e-sport сегмента, демокрация, наричате го както искате. До мен, разбира се, вашата любима Лекси, братленце, здравей! Здрасти, здравейте всички! Как си, Джонка? По-добре съм бил. Как си? Изглеждаш ми малко напрегнат. Иначе аз съм супер. Какво прави тази седмица? Тесна неща. Макар че основно се опитах да си почина малко повече. Игра ли нещо? Е, да. Кой игра? Пак доста неща. Предимно лига, както винаги. Защото... Ах, тая лига. Аз стръгълвам да си взема тази седмица дори само Hearthstone квестовете. Както чухте по-рано, възобновяваме стримването. Това включва и моя стрим този вторник. Така че facebook.com/joxanka и Twitch TV, /, Next TV България, скоро ще бъдат озарени с моята прекрасна, така любима на вас мутра. Но за този момент, преди нашият гост, с който ще ви запознаем тази вечер, е време за едно бързо... Алманахче. Алманахче? Ти разбрали ли какво сме подготвили за алманахта? Не, между другото ми е супер интересно. Лекси не знае какво има в алманаха този път. И вие не знаете, но ще разберете след броени секунди. Така че, колеги... Здравейте, фенове на Next TV! В поредното издание на eSport Салманаха ще продължим да нищим термини от състезателния гейминг. Тази седмица сме ви подготвили термини, свързани с характеристиката на редица умения и предмети, които са се превърнали в утвърден стандарт и незаменима част от игрите на пазара и в частност електронните спортове. Започваме! Dot. Damage over time се отнася за магиите или предметите, които нанасят демидж върху опонентите в продължение на определен период от време, като ефектът може да продължи дори до половин минута. Ще разгледаме този термин от две страни. От гледна точка на мобите, този вид умения най-често са придружени с нисък кулдаун, за който говорихме вече в нашия алманах, и също така могат да съдържат в себе си допълнителна специфика, като например Slow, която ще обясним малко по-късно. Характерното за Damage Over Time е, че неговият ефект се нанася на базата на тикове. Термин, името на който, както се подразбира, идва от цъкащия звук на часовника. Следвайки тази логика, демиджът се начислява на всяко тикване. Някои умения тикват на всяка секунда, но разбира се има и такива, които го правят през няколко секунди. В моба игрите има предмети, които позволяват постоянно действащ дот на героите, което им осигурява по-бърз фарм и по-добро присъствие в битките. Освен това, в моба жанра част от уменията на героите с дот характеристика могат да бъдат подсилени с даден предмет. Този предмет може не само да дава допълнителен демидж, а и да подобри самото умение или пък да придаде ново свойство на умението на героя. Например, повече рейндж или по-дълъг ефект. Погледнато от RTS гледна точка, същината на термина не се променя, но условията са различни. В повечето стратегии в реално време, част от единиците на всяка раса имат възможност да нанасят демидж овертайм, но за да има играчът достъп до тях, трябва да отдели време и ресурси за определен апгрейд. Стън. Стън се отнася за магиите или предметите, които обездвижват опонента за определено време, като в голяма част от случаите стънващият ефект е придружен с демидж. Стъновете биват на още два вида – Single Target и AOE – термини, за които вече сме си говорили в предаването. Този тип предмети и умения са високо ценени и са сред най-честия избор от масата играчи в различните дисциплини, защото улесняват контрола върху опонента по време на битка. Те до голяма степен се считат за задължителни при всяка една композиция от герои за даден отбор. Някои герои имат пасивни умения, които стънват опонента и са известни на всички под името башове. Тук е редно да отдадем заслуженото на класическия Warcraft 3 и по-специално героя на хюманите Mountain King, наскоро прероден от Blizzard в Heroes of the Storm версия. Третото умение на бърдатия герой беше пасивно, даваше процент стън при последователни атаки и се наричаше Bash. До ден днешен за Bash е характерно, че активирането на ефекта е въпрос на шанс, който варира според героя и магията, както от към демидж, така и от към времетраене. Slow. Slow ефектът се свързва с забавяне на противника, което в немалко от случаите е придружено с демидж, директен или демидж овер тайм. Словащите магии и предмети също могат да бъдат Single Target или AOE базирани, като за разлика от стъна, те не обездвижват напълно опонента, а частично, ограничавайки скоростта на движение или атаката му. Slow ефектът в общия случай е по-продължителен от стъна и спомага за контрола на опонента в битките, които продължават повече време.
Както при Стъна, някои герои имат пасивно умение, което се характеризира с забавянето на противника при всеки удар, който той нанася или пък поема от отсрещната страна. Критикъл. Критикъл е характеристика, която се отнася най-вече до пасивни умения и предмети, които увеличават процентно демиджа на всеки герой. Процентите варират, като наборяват стойности над 300, а това дава изключително голям тласък на атаката на героя. По-важното обаче не е каква е големината на критикъла, а с каква честота той може да се случи. Шансът за критикъл винаги е различен според героя или предметите, но е определящ фактор за структурирането на всеки билд. Героите с достатъчно critical damage, chance и attack speed много бързо редуват смъртоносни атаки и често се случва да one-shotнат или two-shotнат най-уязвимия герой в композицията на опонентите. Това беше от нас за тази седмица. Надяваме се да сте научили нещо ново от необятния свят на електронните спортове и термините свързани с тях. Очаквайте в следващите издания на Next TV eSports Almanaha още понятия, като ще навлизаме все по-навътре в материята и ще ви запознаваме с все по-сложни и по-сложни наименования. До следващия път!